Дарво се класира за втора поредна година на финал за купата на БФС при старшата възраст, след като се наложи с 3-1 като гост на Черноморец Бургас. Герой за зелените в мача се превърна Евелин Илиев. Голата си серия те откри още в четвъртата минута на срещата, когато се възползва от отличен пас на Михаил Лалев в наказателното поле на домакините. Нагласи си топката и я прати по земята към долния десен ъгъл на вратата, като по този начин даде преднина на Берое. Ето виждате как Евелин Илиев овладява топката в наказателното поле, залъгва браните на домакините и с прецизен шут открива резултата. Първата опасност за Черноморец дойде в 17-та минута, когато Митко Митев подаде добър пас към Радослав Петров. Нападателят стреля по посока на вратата, но стражът на Бероец и Михаил Михайлов, който е част от мъжкият тим на Бероец, се спаси. Евелин Илиев бе в основата на поредната атака за Берое минута по-късно, когато пусна за Светлин Симеонов в ляво. Той центрира там в наказателното поле, където Илиев засече с глава. Димитър Николов първо лови топката, но след това е спусна и Михаил Лалев пробва да добави. Защитник на домакините обаче блокира удара му в последният момент. Страхотен бе вторият гол на Евелин Илиев в срещата. 26-та минута той получи дълъг пас от Борислав Желязков, овладя между трима и се измъкна очи в очи с вратаря пред малкото наказателно поле. Илиев го залъга и прати топката в мрежата. 2-0 в полза на Берое. Ето още веднъж на вашите екрани как добре Евелин Илиев успя да овладее топката, задържа тук, залъгва двама защитници, трети и абсолютно необезпокояван с чудесен удар покрай вратаря, покачва предината на Берое 2-0. Следва ситуация, в която вратарят на Черноморец излезе напред и отне топката преди Михаил Лалев, като си послужи с ръка извън наказателното поле. Доста спорна ситуация, реферът обаче подмина. В 39-та минута домакините направиха добра комбинация, която завържи с удар на Димитър Маров в дистанция, но топката мина над рамката на вратата, пазена от Михаил Михайлов. Матчът бе решен в 41-та минута, когато Михаил Алев се прибори за топка по десния фланг. Върна назад към Николай Георгиев, който центрира и с удар от въздуха Евелин Илиев покачи на 0-3, като по този начин оформи своят хет-трик в срещата. При повторението на ситуацията виждаме много добре центрирането на Николай Георгиев и елегантният удар от въздуха на Евелин Илиев. Матчът тук бе решен и Берое вече се виждаше на финал. Малко след това резултатът можеше да стане 4-0, когато героят матча Евелин Илиев подаде към Михаил Лалев. Националът стреля добре, но малко късмет не му достигна и топката мина над вратата. През втората част домакините тръгнаха напред, не губейки нищо. 3 минути след началото на втората част Митко Митев от домакините стреля от далечната дистанция, но топката напусна терена, преминала на сантиметри в дясно от вратата на Михаил Михайлов. 53-та минута Димитър Мавров бе изведен за защитата на гостите след многоходова акция, но останал очи в очи с Михаил Михайлов, не се възползва от ситуацията по най-добрия начин и вратарят на Берое улови своите ръце. След час игра Евелин Илиев подаде за Михаил Лалев, който проби по лявото крило и комбинира с Николай Георгиев. Последният от дъгата на наказателното поле насочи кълбото в далечния ъгъл на домакините, но Димитър Николов улови. Зелените изпълниха и прах свободен удар в 69-та минута. Топката бе заложена на 30 метра от вратата на домакините. Димитър Трайков бе зад нея, стреля изненадващо директно към целта, като топката премина през всички играчи в наказателното поле и срещна надпречната града. 75-та минута Мартин Иванов нахлу от дясно наказателното поле и стреля от близо, но кълбото се отби от левия страничен стълб на Михайлов, след като изтража го отклони преди това.
Многобройните атаки на домакините през втората част дадоха своя резултат едва в 79-та минута, когато след изпълнение на прах свободен удар на Радослав Петров от дъгата на наказателното поле, Михаил Михайлов изби кълбото, но директно в краката на Тодор Бачев, който от непосредствена близост върна едно попадение 1-3. При ситуацията останаха съмнения за засада, тъй като голмайсторът Тодор Бачев точно при ударът на своят съотборник Радослав Петров, като че ли бе зад отбраната на беройци. Последната ситуация дойде 2 минути преди края на редовното време след изсипана топка в наказателното поле на гостите, под играчи се размина с кълбото, а при ситуацията е стражът на бероя Михаил Михайлов бе фаулиран. По този начин резултатът се запази и бероя е на финал срещу Славия.